Добър ден, уважаеми зрители! Намираме се отново на стадион ЦСКА. Днес съм поканила за топ интервюто трима нигерийски футболисти. Бабангида, Амокачи и Окоча. Окоча, Амокачи, Бабангида. Добър ден! Добър ден! Първият ми въпрос към вас е: каква е вашата тактика на победи? И каква ще е вашата тактика срещу българския отбор? Без тактика. Дама тактика, нашата тактика. Направо изяжда всичките. Направо злапа. Хоп, тук. Интересни метафори използвате. Какви метафори, бе? Ние всичко изяждаме. Изяжда всичките. Нигерия яде човек. Яде всичките и побеждава с ядене. Окоча ял човек, Амокачи ял, Бабангида ял човек. Бабангида 2. Бабангида ял човек. Сега злапа България. Хам, и злапа България. Интересно чувство за хумор, да. Как чувство? Започвай с... Какво изяжда не Окочи преди? Трифон Иванов изяжда ми. Не. Защо бе? Не харесва Трифон Иванов? Трифон Иванов. Аз може канибал, обаче не обича така да яде косми много. Защо бе? Защото той много брада, много коси, много муста и всички така да го повръща. Аз канибал не коси. Бабангида харесва Трифон Иванов. Бабангида яде всичко. Той е всичко. Той яде всичко. Да крокодили да даже. Добре. Стоичков, изяжда Стоичков. Абе всичко изяжда, ама той много кисел. Кисел? Много кисел, все така кисел, него изяжда с тафиди и с пудра захар, заедно така много хубаво стана. Да. И шай изяжда. Интересни шеги. Знаеш кога изяжда? Какви шеги, бе, Льовчук? И тебе изяжда, какви шеги? Костадинов? Костадинов, знаеш кой изяжда, обаче трябва да пита доктор Шерлев. Да. Доктор Шерлев, защото той много чупи. Кокаляк. Много кокаляки на него слягали него гвозди. Ама него слаган гвозди, бе! Изяжда супер, после взима гвозди, бе! Изяжда по-малко изяжда. Бабангида обича. Бабангида яде обича Костадинов. Той защити, той защитава и всичко яде. Бабангида яде всичко. Овкоча обича... Пенев обича. Любо Пенев обича. Любо Пенев. Не, аз протестира Любо Пенев, той яде, ама той духа. И яде духа, той духа не става. Да, ама ни като яде него, той не духа. Сега ни духа него изяжда. Ама може и да духа него. Добре, кого изяжда? Абе, знаете кога треньор, как се казваше? Треньор Бонев, много мисъл. Треньор Бонев трябва изяжда, иначе после народ изяжда него. Да, първо него сега изяжда, защото български народ после така на курбан прави. И по-хубаво него отърве сега народ на Карлоджук. Треньор Бонев, много мисъл. Ами знаеш кой друг много бавно тлъстро, еде много бавно. Знаеш кой да изде? Без Здравко той вратар, той бръсне много хубав, бръсъл лъскав. Бабангида обича Здравко? Бабангида много обича Здравко, много. Бръсната глава, много така. Изяжда и Здравко. И вари него на курбан. Това там не е Красимир Балеков? Кой? Там то не е Красимир Балеков? Балеков до Да, точно така Балеков. Не закусвали тази сутрин. Не закусвали много гради. И аз не закусвала. Извинявай. Отива на тренировка да яде. Извинявай, няма интервю. Не може, трябва да тренира. Нигерия, отбор гладна. Тук гладни? Нигерия отива закусва. Тренира, бе. Тренира. Отива тренира. Айде, Балеков, няма го вече. Балеков! Балеков! Драги зрители, току-що нигерийски отбор закуси, а българският остана без Красимир Балеков.